Когато истината стане бунт, има момент, в който истината спира да бъде просто неудобна и става бунт. Не защото е агресивна, а защото отказва да се подчини. Когато грехът стане норма, истината автоматично става заплаха. Не защото наранява хората, а защото разрушава лъжата, върху която е построена системата. В такъв свят не се пита истина ли е, пита се удобно ли е, печелим ли от това, мълчи ли, и ако истината не мълчи, тя се нарича омраза, крайност, опасност. Библията отдавна ни предупреди: всички, които искат да живеят благочестиво, ще бъдат гонени. Истината не се преследва, защото е грешна. Тя се преследва, защото не може да бъде контролирана. Когато кажеш има истина, ти казваш не всичко е позволено, а това е най-опасното в свят, който иска да бъде без граници. Забележи нещо важно. Светът няма проблем с духовност, няма проблем с вяра, има проблем с Исус Христос, защото Христос не е идея, Той е Господ. Той не казва аз показвам път, Той казва аз съм пътя. И в момента, в който кажеш това днес, ти вече не си толерантен, ти си бунтар. Не срещу хората, а срещу лъжата. Когато истината стане бунт, мълчанието става съучастие. И всеки трябва да избере да се слее или да застане. Библията не ни обещава аплодисменти. Тя обещава избор. Изберете днес на кого ще служите. Истината винаги е била бунт срещу тъмнината. И никога не е била мнозинство. Но тя не се нуждае от мнозинство. Тя се нуждае от вярност. И ето въпросът, който няма как да избегнеш. Когато истината те направи неудобен, ще я отхвърлиш или ще застанеш с нея, дори когато останеш сам.